Здравейте, хора на планетата Земя! В днескашното видео, както споделих в миналото, ще ви покажа моите нови придобивки от Avon, които си поръчах. Те днес дойдоха и аз реших да ви направя един клип. Ако това клипче ще бъде интересно за вас, продължавайте да го гледате. Те са в ето този плик. Той даже се скъса, аз като съм поръчвала, направо съм се уляла. Просто ще вада от него и ще ви казвам, няма да е поред. Първото, което вадя е тази тоалетна вода, спрей за тяло на Avon Natural с орхидеи и с боровинки. Мирише много, много приятно, много сладко. Това за лятото ще е много добре, а и за по-топлите сезони. Аз смятам да си го запазя за лятото или просто да си го ползвам сега, лятото да си поръчам някой друг аромат или същия. Но определено ще си го използвам с удоволствие, мирише много хубаво. Аз имах преди пак един такъв спрей, но беше с по-друг аромат. Не се задържа много дълго по кожата, но за лятото много хубаво освежава и мирише много приятно. Следващото, което вадя е един парфюм. Be Romantic. Тази кутия доста трудно я отварям. Така, да ви го покажа. Ето така изглежда. За цена, наистина знам, някои бяха на промоция в комплект и не знам за цени, забравих наистина, но не са много скъпи, достъпни са им цените. И това мирише много сладко, много свежо. Аз обичам такива аромати по-сладички. И това също ще е много добре за по-летните месеци. Следващото, което вадя е секунда само, почистващ продукт за тяло. Така, този почистващ продукт за тяло образува обилна пяна и оставя кожата почистена, освежена и хидратирана. Употреба. Разперете след което изпъкнете. Внимание, това не е хранителен продукт. Защото реших да го ям. Мирише много сладко на горски плодове. Така изглежда. Това значи е един вид душ крем. Още не съм ги ползвала. Ще ви кажа мнение, след като ги използвам всичките продукти. Да видим сега какво друго имаме. Имам пак от същата серия. Ето в такава разфасовка. Това е лосьон за тяло, пак от същата серия, както ви казах. Мирише по същия сладък начин, консистенцията, както виждате, е като крем. Определено ще си го използвам. По принцип не обичам много масла за тяло, лосьони и всеки такива неща, но ще започна да ползвам, защото усещам, че ми е по-суха кожата и е неприятно да преминаваме натам. Пак от същата серия имам един скраб. Обаче за тяло ли беше или за лице, сега ще ви кажа. Мисля, че беше за... Да, ексфолиант за тяло. Този ексфолиант за тяло съдържа ексфолиращи естествени семена, които правят кожата наистина гладка. За тяло. Частиците не са кой знае колко едри, дори такива да ви се виждат. Те като се къпе човека, те стават по-мънички. И той ще ми влезне в употреба със сигурност. Да видим какво друго имаме тук. Така, отново един боди лосьон за тяло, но този път от другата им серия, която беше с тази вода. И то мирише по същия начин, както мирише и спреем за тяло.
И един душ гел пак от същата серия. Като ги пробвам и като направя клип за изхабени продукти, ще мога да ви кажа по-дълго мнение. За сега не мога да кажа нищо. Една маска, не е маска, скраб за лице на Planet Spa. Мирише, често казвам, малко неприятно. В смисъл, не кой знае колко го дразнеща аромата, но не мирише на сладко, на хубаво. Вижте, скрапа ма е като крем. Не знам, като го пробвам ще ви кажа. Защото в момента ми трябва такъв пилинг за лице. Това е с минерали от Мъртво море. Така, тук виждам един крем. Бяха намалени на Avon тези кремове. Това е с розов жасмин. И какво друго? Секунда. Това е и за ръце, и за ногти, и за кожички, жасмин с глицерин и витамин Е. Миризма съвсем леко си мирише, на крем няма определена миризма. Доста голяма разфасовка от 100 мл, но в нашето семейство много ползват кремове, особено баща ми. Аз от време на време, защото, както казах, не обичам много такива кремове, но ръцете ми са много сухи и определено ще си го използваме. И беше много евтино, между другото, мисля, че беше 2 лева някъде. Бяха на намаление, както казах. Тук имам на любимата ми миризма от техните, на Little Black Dress. Едно мъничко... Това не е парфюм. Всъщност, той е като тоалетна вода, но с ролка. Ето така се нанася. Мирише много хубаво. Искам да си взема и парфюма. То имаше парфюм, обаче по-големия, който беше 20 няколко лева. На мен не ми се даваха толкова. И като пуснат пак по-малкия вариант, определено ще си го взема. Аз имах и това. Имах дезодоранта. И сега ще ви покажа декоративна козметика. Един фондютен от тяхната серия Color Trend. Моята номер SPF. Не, това е за слънцезащита май 15. Секунда. Фондютен. Да, само пише, че е фондютен. Да, точно така. Мисля, че това си е номера ми. SPF 15. Отдолу, дето го пише. Той е малко тъмен за моята кожа, но отгоре си сложих пудра. В момента съм с него, но отгоре си сложих пудра, която е по-светла. И се комбинираха доста добре. Имам още един фондютен на Golden Rose, който между другото и пудрата е на Golden Rose. Имам още един фондютен на Golden Rose, който е по-светъл от моята кожа. И ако ги смеся тези двата, ще получа моят цвят кожа. Иначе фондютена е покривен. Горе-долу става. И харесва ми. Но дори да не стане за сега, за лятото ще си го използвам, като имам малко повече тен. Следващия продукт, който ще ви покажа, е тяхната очна линия, с която съм в момента. Тя е тип писец. На мен тези са ми най-удобни. Ето така изглежда. Доста наситено черна. Доволна съм, днес я пробвах. Наистина е много хубава. Само се надявам да не изсъхне бързо или да не свърши толкова бързо, защото е доста мъничка. И последният продукт, който ще ви покажа, извинявайте, е техният гланц, пак от същата серия Color Trend. Ето този, с който съм в момента. Аз обичам много такива цветове. Моят е Hot Pink Smash. Обичам и нюд цветовете, но обичам по-розовки такива. Не обичам някакви по-тъмни
тъмни, като бордо, примерно, или много червени. Не ми допадат, аз обичам такива по-бебешки. Ето така изглежда. И това беше от мен. Надявам се това клипче да ви е харесало. Ако е така, знаете как да ме подкрепите. Харесвате го, абонирате се за канала ми, подкрепяте ме, пишете коментари. Довиждане от мен и ще се видим в другия клип, който мисля, че ще е room tour, защото доста хора искаха. Ще покажа моята стая. И да, това беше от мен. Чао!